Другата питам, когато на времето направихте тая федерация, която е сега 90-те години, там 90-та година, какво искахте, какво си представяхте като да се случи, нали, като направите организацията и какво искахте да стане? Когато? 90-та година, нали, събрахте се на конгрес. Какво време? Не сега, ние тази организация създаваме да може да се събира средства, да издаваме вестници, книги. Просто сме искали да вършим пропаганда за увеличаване на привържениците на анархизма. Mm-hmm. Това е било целта ни. Не сте искали да се случи революция нещо, нали? Да се събори властта и такива работи? Сега революция се... Тя не става някак си така... Ей така да просто да измислиш. Тя се потвърди, както виждаш, анархистите участвали във всички големи събития. В Кронштадт, в Парижката комуна, в Испанската революция, в борбата за 8 часов работен ден в Чикаго. Там. Въобще в всички крупни събития не е минало без анархистите да участват в тия борби различни. Така че анархизма, като да го просъдиш в историята, виж, че се участва във всички крупни такива събития. Смисъл, това е според тебе начина да се борим за анархия, като участваме в събитията. Аз знам, че това са сложни въпроси, нали? Просто нататък от тези разговора. Искаш да задам един прост въпрос. По-лесен. Като, нали, его ти преди колко години стана анархист? Сигурно... Еми бих 16-17 години, 17 години. А сега съм на 98 май. 97. А, така, значи преди 80 години. За 80 години, след като си бил анархист, доволен ли си тъй от себе си, че си свършил работата? Доволен съм от това, че съм бил последователен. Никога не съм се крил, че съм анархист. Никога. Доволен съм от това, че след себе си съм смисъл. Имам какво да кажа на всеки събеседник нещо в защита на анархизма. Нещо в против властата. Въобще имам какво да кажа на всички, всички събития, които са минали покрай мен. Съм ги така преценил като какво представляват за нас. Например, най-така недоволен съм бил от пакта Рибентроп-Молотов, когато болшевики и фашисти се съюзиха. От този пакт тук болшевиките не ги закачаха, само нас гонеха. Това пакт Молотов-Рибентроп. Какво мислиш за, че трябва да се каже на тия, които сега са анархисти, които първо ще стават? Тия, които искат да са, така се каже, които сметат да са анархисти, да се излизат с името, да не се крият за чужди имена и за чужди такова. Ами, просто има какво да прочетат, за да се убедят в анархизма. Ето, например, целата породица книги на Кропоткин, взимам помощта, фактор на еволюцията, Хлеб, свобода, всички тия
Това има какво да прочетат сега анархистите. И когато имат някакво единство, смисъл, има сега да се помага за издаването на вестни, на брошурки, на той, на они. Има начин да се води пропаганда сега. Поне може да се пише открито, да се пише... докато ние некога се криехме да пишем нещо, защото за три думи може да те подадат в затвора. А сега просто е възможно да се пише, да се говори, да се действа в полза на анархизма. Всеки, който е убеден в анархизма, да се излезна открито, без да се крие зад някакви други имена, разбираш ли. Ето, например, като ФАМ, например, Федерация на анархизм младеж. Ама там се спомнява анархизъм. А те сега АРС, нали там виждаш дека... Не се споменава за анархизма, някаква съпротива. Какво ще е да питам? А защо на времето махнахте като, нали, преди да я съсипят болшевиките, федерацията се е казвала Федерация на анархокомунистите? Ама гледай сега, до конгреса, който го правихме в Казанлък, се казахме Федерация на анархокомунистите в България. Да. А там, помните, вече това комунистите беха се компрометирали, имата комунизъм, разбираш ли? Тия дето, когато гласувахме този въпрос, тия наделеха по младите, дето да се изфрани комунизма, да е само Федерация на анархистите. Да, но виж, историята показва, че с нищо не е помогнало от това. Кое? Ми, че са го изфърлили комунизма от името. И... Е, сега вече, нали, защото с по-млади хора общо, но трябва да ти кажа, че изобщо... Федерация на анархистите, така го са. Беше първо много бе Федерация на анархокомунистите в България. А тя кога е създадена? Абе, некъде, кога съм сега се родил, 19-та година. Значи ти си и тя на 97 години и ти си на 97. Юли ли беше? Юли. През месец юли ми се струва 19-та година е създадена. А какво са правили? Защо са я създали изобщо? Нали, аз знам, че са събрали анархисти от цяла България, сега ли ето правим Федерация на анархокомунистите. Кво е правилата с организация тогава? Ами гледай сега, обикновено е създава организация, за да води пропаганда за повишаване на това. Сега участвали са някога в някакви борби, например, за стачки имаше в това. В тютюневи складове, в други, където анархисти са участвали най-активно в тези стачки. И на... Къде беше? Стачка на... Просто някои неща ми запъват ме, някои неща. Не мога да се сета точно къде, ама... Има ли са, примерно, централен орган на Федерацията на анархистите преди 1944 година? Преди 1944 година... Ами... Информационния бюлетин не е също. Имало е бюлетин тогава. Защото имаше бюлетин, който... Които дълги години продължава и при 9 септември, и след 9 септември. Mm-hmm. При 9 септември се криехме от фашистите, след 9 от комунистите. Така че има... Значи е функционирала и преди 9 е функционирала федерацията. Имало е хора да правят бюлетините и нататък. Да, информационния бюлетин.
и съществува. Защо? Мисълта ми е така, сега, нали, има различни групи, нали, такива младежи като мен и по-малки даже. И те като че ли не виждат смисъл да има някаква обща организация, защото няма какво толкова да правим заедно. Слушай сега. И аз до някъде съм съгласен между... Слушай сега. По въпроса за организацията, то въпрос е много така належащ. Защото един хлеб да опечеш, човек, трябва да направиш някаква организация. Значи, организацията е най-важната в нашето движение. Защото без организация не можеш да направиш нищо. Ако имаш организация, ще направиш, да кажем, някакви афиши, някакви лозунги. Обаче сам не може ги разнесеш. Да, но... Ако има организация, всеки ще се вземат някакви... някакво участие, разреши. Има ли организация, става много по-лесно, по-бързо. Еми организация, като няма организация, как ти искат, трябва, пък живеем при капитализма, както виж, трябват средства за закупване на материали, на... Въобще за всичко трябват някакви общи усилия, за да се направи нещо. Това е организацията. Да, ама ако, примерно, аз искам да правя афиши, събирам с още 2-3 човека и не стигат парите да правим афиши. За какво ми е да се събираме с други хора, след като сме се събрали достатъчно? Абе, сега, 2-3 души ще направите и ще направите тук, така в Перник ще бъдете. Ами като направим организация, ще ги разнесем по цяла България. Ей, както тук правихме бюлетина. От тук до Петрич и Кулата го носихме нелегално да го разпространяваме. И ако нямаш организация, кой ще го направи? Да. Ще стои в Перничани, ще си пишат тук в Перник какво останало, Петрич ще си пишат в Петрич какво останало и... Да. Не знам, просто ще... Трябва хората, които вършат някаква работа, да са убедени и да не изпускат изпредвид организацията. Защото без организация, казвам, един хлеб не може да се опече.